Абе, не ми обяснявай на мене, не съм инженер. Вие сте представител на Министерството на културата, нали така? Разкарай се. Разкарай се. Вие представлявате държавата и държавата праща човек, който определил алкохол. Абе, не мериш на алкохол, ти мериш на алкохол. И ръцете ви трепера, защото ти ме ядосваш. Защо да ви ядосваш? Защото ме дигаш кръвно. Защо да ви ядосваш? Вие говориш обществеността. Как може да? Това, което излиза, ето тук е мост. Трябва да ме отвориш да вляза. Как може да се Погледни, Жарина. Абе, не искам да виждам нищо. Напротив, погледни, за да разбереш нещо и да не говориш и ти така. Ето, началника нали беше? Къде е той началник? Беше сега. Той говорил. Идваш в качеството на инспектор или на представител на инспектората? Не на инспектората. На памет. На института. Сега, ето, за да ти кажа. Това, което излезе тук, това е мост. Това, което тук ще излезе, е още повече. То личи. Дренажните тръби на този колектор и яйцевидния просто бяха стъргали. Мирко, това ще бъде проучено археологически по цялото трасе, за да се види цялата страна. От мост. И за това трябва да се спре, за да се и от тук, от тази страна. Тук вече няма нищо. Това е проучено археологически. Момент, бъркаш. Точно тук, ето тази част. Под мост не е проучено. Под Мария Луиза Подбяско име. Да. Точно за това. Те първа ще се прави. Да, обаче, защо тук... А какво има там, където посочвате? Тук е имало няколко моста. Не знам. И ще излезат основите, защото тези мостове... Дай да дръкаш глупости. Какво дрънкам глупости? Има шарения мост и преди това има един дървен мост. Как дървен? Еми, е така. Колко каменни моста има? Колко каменни мост? Каменният мост е единствено шарения мост. Абе как? Извикам полицията да ви направи кръвна проба. Айде не се излагайте. Вие треперете от алкохол. Вие сте представител на държавата и ще пили алкохол. Абе престани глупости да ми дръгаш и да си гледаш шумара. Цялата история е, че се знае, че има археология, разбирате ли? Ето тук, както стоиме сега, когато правиха метрото, изгребваха огромни структури. Аз съм чувала, че и мегалити са извадени. Значи, Феликс Каник като рисува точно горе стои при депото. Оттам е седнал и си рисува външната крепостна стена, артефактите, ето тук излязаха парчета от колони, от бази. Видите ли? Монети от трети по-начало, знаете ли? Времето, когато е бил вселенския спорт, най-доброто състояние на сърбите, 3-4 век. И тук излизат монети. Какво е това? Доказателство, че тук е също толкова богато на археология, колкото в центъра. Защото на това място Владайска река е текла с голямия си дебит и тук се е събирала и топлата вода от Баня Баши. И имало няколко каменни моста с 5, с 3 отвора. Сега излезаха устои, които бяха катурнати. Никой не допусна да се видят, но имаме снимки на тези мостове.